Днес ще правя моя байковско видео, ще карам Алберче и ще бъде супер яко. Ще правим скокове, сумата ще лети. Но с мен можем да направим и някой бърнаут и някой дрифт. И сега, без да се обясняваме и да продължаваме. И хора, получаваме има една стопка и ще продължим ей сега. И хора, това беше първото. Това беше супер яко, чувството беше уникално, човек. И ей сега след около 5 часа, за вас една секунда, за мен 1 час. Ще видим.